Коста, хора, аз съм Мартин. Това е първото гейминг видео, което правя. Днес ще играем Brawl Stars като първа игра, тъй като беше най-лесна за записване и най-бърза, тъй като нямах много време. Но нека да започваме. В този епизод ще отворим Megabox, Freebox и тук някакви боксове. Ще играем няколко мода и това. Та нека започваме с малките боксове. Не. Чакайте, нека първо да изиграем две игри, за да може да отворим Big Box и още няколко малки. Ох, това е прекрасно за Шели. Нека почваме. Пишете в коментарите вие колко купи сте. Има ли някой над 10 000? Че ми е много интересно. Добре. Спайк и Поко. О, има Стар Пауър и двамата. Мале, не го видях толкова. Нищо. Той си позапава. Аре, как не го виждам този бул, да му се не види. Let's do this. Amazing. Губим. Не, сега ако то пак ме... най-сетне го убих. Ако ме беше убил отново, просто това ще да е... Добре, да убием тук. О, измакнах се, още съм жив. Сега то ще ме убие. Поне му взех малко демидж. И спасих тия. Някой ме... Добре, убихме го. Нека той да вземе вещо. Бей да... Аз ще стоя тук да пазя. Добре, Покото е с джин. Пик! Добре. 15, 14, 13. 15, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 2, 1. Добре. Първо победа. Не съм стар плеер. Нищо. Токени... Бро, токи с хер. Не ме пука. Аз ще изиграм един. Тук ще играм с Франк, който ми е най-силния бях. Кво това е? Мали, аз това не съм го виждал. Нищо. Добре. Преди време бях 700 трофис, може да не ми вярвате. Но сега ще ви пусна скриншот. Всъщност няма, защото не мога. Бях втори в България. С Франк. Той беше на практика единствения, който играх. Абе, чакай, те не са ли го бафнали? Има повече живот. Да, има... Не бе... Им чувство, че беше 8520. Не, 8100. Мали, сложили са му. Гледайте колко много повече живот. Това вие сигурно го знаете, тия, които играят Brawl Stars. Защото това сигурно е доста старо. Аре, Шели. Та се отказа. Добре. Аре, тъп интернет. Няма ли се релажнат? Тя си съби пара. Уу, идвам таки стънта. Не бе, оставете ми да ги убива, бе, трябва ми. Мале, ти изобщо не мислят. Уф, хитро. Не. Те го вкараха ни. Едно. Трябва да вкараме. Не гледайте колко много павари си изкарах тук. И, добре, стънт. Давай ми топката. Чакаме другите да дойдат. Убих ли го? Оф, тъпи интернет, чуми лаги толкова. Уф.
Мале, тя си. Мале, ти са много тъпи. Сега и двамата умрях. А, не. Само един. Двамата умрях. Ко казах. Това беше абсолютно безмисли. Добре. То прави. Добре. Айде, ла. Саташа. Мале, колко са тъпи тия. Айде, бихме ли? Айде. Окей, сега ще отвориме боксовете. Дали си имам токенчето? Оф, тук топа няма токен я. Ей, но се не ви. Реши си. Мале, защо почнах с Франк? Що бързах? А, това е нова карта. Не съм играла сега на нея. Някой... А, Рико. А, не го стъпнах. Остави. Ще спря звука. Аз ти имам да бия демидж. Защо си използвах, мале? Много съм тъп, много съм тъп. О, ние водим много, е. Тая игра е наша със сигурност. Съважното е да се... А, гледайте го, това е реч хуйтна. Мале, много бърза победа. И сега мисля, че вече може да отваряме. Чет! Искам да видя... Не бе. Искам да видя... А, Джак има нов бролер! Това не съм го виждал. Ми надявам се на легендарка. Първо да почнем с малките. Бултара. Мортис. 8-бит. Айде, отново време не ми се е паднал нищо ново. Биби. Санди. Е, легендар. Айде. Роса. Динамайк. Стар пауър. Йес. Стар пауър, стар пауър. Йес. Вече имам и двата. Колата. Е, поне нещо. Поне нещо спечелих. Си. А, гледайте колко готин скин. Добре. Мегабокс. 203, 9, Шели, Емс, Дарио, Роса, 19 джема. Абе, кога ви кажа, не е много, ама... Добре, нека да изиграем една последна игра за епизода с новия Star Power на Colt. Я видим колко дълъг стане този епизод. Чай, бе, това записва ли? Добре, сега това и това ще се базика с мен. Аре, аре. Че ли тази не умра тук, че... О, не, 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 много съм тъпно. А, то по-ти е при другите да се меш. Сега това тъпа на ръко дойде тук просто... Опа. Добре, това беше тъпо, това беше тъпо. Осми или девети даже. Топня. Добре, дай ото още една игра последна, че това не ни хареса, но... Тихо ли се бутам на там? Или да чакам толбо? Но в няма се закачам, защото не искам да...
Добре. Това е мое, това е мое. Къде си е, къде си е? Добре, убих му го. Убих му го. О, Боже, много съм тъп. Защо се хвърлих така? Бях над малко животи, но съм арогантен. Падаме. Офа, ай, още една. Последна. Просто не искам да завърша така епизода. Искам да имам поне една. За това да не почнем. Изпяваме. Мале, гледайте колко фрибокса. Добре, то да не... Оф, много още го пуснах, много още. Изобщо нито един патрон не го оцели. О, това е новия! Не, обърках се, не е нови. Това за малко да не е. Аз съм със сокче. Не, тъпя ми интернет, защо спря? Защо? Трябваше точно сега да спира. Англията от обувът ще седи тук. Тя си взема сокче. Живота ще дойде. Айде, айде. Ела на еликсирчето. И... то тя тръгна, когато ястреб. Добре, тук просто я заобикаляме. И първо място. Уф, най-сетне. Ще моля още една да отворя. Да, добре. Последна кутия за епизода. Пет джемчета. Добре. И това беше за днес епизода, хора. Надявам се да ви е харесало. Утре ще направя още един. Не съм сигурен на коя игра, ако имате идеи. Ако искате нещо, пишете всъщност в коментарите. Или искате някоя друга игра. Ще я направя. И до следващия път. Чао!